младоженика да покаже как от днес нататък ще храни своята булка. Точно така. Виж как правиш. Подсказва тук без вилица, без вилица. Ого, може да ти помогна. Арбе, три! Раз, два! Обаче сега всичко, който си е наказал даме, гласите за моят семейство. Вие сте достойни за фикс дело. Точно така. Сега искам да видя булката как ще храни своя любим съпруг. Нека да поканим и кръстниците. Кръстниците, за да покажат как се подсажда семейния живот. Надяваме се, че те имат повече опит. Не че обаче бурни аплодисменти за тези страхотни кръстници. Кръстниците имат страхотно въображение. Малко семейство могат само да се научат от тях. Горчиво и за кръстниците! Нека следващия поздрав, следващия бус бъде много специално за младо семейство от кръстниците, от всички гости, като желам да се обичат, да си вярват. Много любов, дълголетие, много слава, сплотено семейство.